Продавам личното си Ferrari FS90 с невероятния 2.8 бит турбодвигател с близо 1000 конски сили. Ферари, по-красива си от новото Ферари. И да, така бих звучал, ако имах Ферари и трябваше да го продавам. Ако днес искаш да продадеш автомобилът си, независимо дали е 5000 или 500 000 евро, трябва да мислиш като хората, които вече печелят от внимание. Какво имам предвид? Всяка автокъща трябва да се пренасочи към социалните мрежи, защото през 2026 конкуренцията ще става все по-голяма, а старият метод с обявите вече не е достатъчен. Не че е лошо да имаш обяви, но абсолютно всички имат обяви. Разликата е там, че едно видео в TikTok или Facebook би достигнало повече гледания за един ден, отколкото обявата ти за цял месец. Дори при това без да плащаш. Докато обявата ти стои просто в сайта за обяви и чака някой да я отвори, видеото ти работи 24/7, показва колата ти и изгражда доверие. Социалните мрежи са вече мястото, откъдето хората избират от кого да купят. И ако не си там, оставяш конкуренцията да взима вниманието, клиентите и продажбите. Ако ти си собственик на автокъща и желаеш да реализираш повече продажба на автомобили, просто ми пиши на лично и може да започнем работа още днес.